Това е Драго. Той е на 18 години и живее във Варна. За безгрижния живот, който можем да кажем, че води, съвсем спокойно би могъл да замине на някакво приключение. Примерно. Няма значение какво. Един слънчев ден, да речем днес, приземлява на юг, на море. Ето го слънцето, има плаж, палма, някоя друга кабинка и къде да бъде, примерно Несебър, що не? Ето го и Драго де. Та, какво му следе? Сладолет. Защо не е такъв горещ ден? Ако добави някоя диня, супер ще е. Естествено, сигурно ще ожеднява, така че може и да прибавим един фреш. Няма нищо по-хубаво от това. И все пак, може би е достатъчно. Да продължим нататък. Някъде на по-хладно. Хълм, река, и дървета с гора. Интересно. Появява се къща, втора, трета. Явно трябва да е село. Няма как иначе. За друго не говори. И да. И простира. И това било Смилян. Хубаво ще да се срещне с някой местен нашия герой. Примерно тази баба. Явно се опитва да му продаде от боба. Този смилянски боб, кой не е чувал за него. А пък ако не иска боб, ще пробва с риба. Там е пълно. И все пак твърде тихо и спокойно е. Така че да се преместим някъде в по-модерна обстановка, нещо по-раздвижено. Примерно едно пловдивско кафе. А после може и още едно кафе. Хората се минават, вървят. Ето го и Драго. Чака някаква маска да се наприказва. И сервитьора тъкмо са си поръчали кафе и сладкото, което той носи. Това е кекче някакво. Ето го кафето, за което споменахме. Това трябва да е другото кекче. Вече е започнато. Не чакат. И пай. Браво, бе. Изобщо не следят сладкото. Да. Такъв горещ ден и сода, предполагам, няма да я излиша. Де. Примерно, вятъра пак го е отвил на някъде. Явно. И това е човек. Али. Да, всеки си има име. Али е застанал на някаква сергия, очевидно в Кюстендил, и да видим какво продава. Ягоди, добре. Един от любимите плодове на Драго. Следващия... ябълки. Ябълки, още ябълки, зелени, червени. Добре. Втори любим плод на Драго. Круши. Мисля, че Али се е наговорил с някого. Не знам. И лимони. Има нещо интересно в цялата тая работа. Добре. Знае как се върти бизнес. Що ми алкохол има, добре. Любимото домашното, най-добре. Да продължим все пак малко и извън провинцията, примерно в столицата. На някой мол да отидем така. Що не? Тъй като гледам, навсякъде предлагат пържени храни, хамбургери, пие една кола, да, то така, с газираните напитки, айде и пица, ако случайно някой предпочита малко по-здравословно, и сандвичи. Че за къде бе сладкото? Я донат, я шоколад, сладко да има, без десерт не може. И ето, че нашия герой явно вече чака да си ходи. Почнал да се свечерава в автобуса за Варна. Няма как. Наша родна Варна. И пътя и в родния квартал. Ето, виждат се вече първите сгради на известния квартал Войсово. И нашия герой се прибира за следващото си приключение утре.
Благодарим ви за вниманието и до нови срещи!